И здравейте по телевизионния път, аз съм Гош. Така ще ми се казва каналът в YouTube, който реших да създам днес. И така, в това клипче искам първо да направя нещо като ревю на канала ми, да разберете какви неща ще има в него, дали ще има много кръгове и такива неща. Така, да започнем първо с представянето. Значи, аз съм на 15 години от София, уча в СПГ Гимназов, 8 клас съм. Занимавам се с гейминг много отдавна, може би откакто съм на 9 или на 8, не знам. Някъде от 8, а преди това играех на един по-стар компютър, така някакви по-смотани игри. Да, отдавна се занимавам с гейминг и реших да започна да пада клипчета, да видя дали и на вас ще ви е интересно това, което правя. Така, това ще е нещо като проба да видя как ще се развие каналът ми. И в моя канал може да ще откривате главно. Значи, всяка седмица ще се качват около 7 клипа. Но всеки ден по един клип, ако успявам да ги правя, защото сега като съм на училище е малко трудно, но може би ще успявам да ги правя. И да, ще се опитам да това по 7 клипчета на ден. По 7 клипчета на седмица, като те ще са и гейминг, и влогчета. Влогове по-малко ще са, но и тях ще ги има. Гейминг, това ще бъде изненадване, което има. Имам много игри, така че ще има разнообразие от проекти. Много проекти ще се създам. И да, това исках да кажа главно в това клипче, да си представя каналът ми. И да, на който иска да гледа всички тези неща, които казах в този клип, се абонирайте, харесайте този клип и от може би от другата седмица ще започна с канала. Ще започна да снимам и така. Добре, това беше този клип, надявам се да ви е харесал, ако да харесате и се абонирайте с каналът ми. Аз бях Гош и до следващия.